Давчев, отново Дяков. Димитров излязал отново в предни позиции. Давчев. Топка за Преслав Йорданов. Писаров. Вляво свободен е Кристиян Добрев. Добро центриране на Добрев. Там да Преслав Йорданов отведе топката и това е гол 1-0 за Локомотив София. Марчо Давчев е футболистът, който порази мрежата на Калякра. Той много добре се пласира и преди Преслав Йорданов да получи топката, успя да я укрути в краката си и след това с хубав плътен удар с левия крак да разпечата вратата на Калякра. И така в тази 25-та минута на двубоя защитата на гостите се пропука. Още веднъж виждате центрирането на Добрев. Тук как хубаво излезе зад защитата на гостите. Марчо Давчев добре си спря топката с десния крак, а с левия след това нацели градата и топката влезе в вратата на Калякра. 1-0 за Локомотив София с попадението на Марчо Давчев. Дяков. Топка далеч наляво към Дерека Самоа. Той няма проблем с нейното укротяване. С пета назад към Кристиян Добрев. Отново ганаец с топката в крака. И отлично видя там Искрен Писаров. Какво ще измисли Писаров? Финт на Писаров може и шутира. Прави го там и Преслав Йорданов прави резултата 2-0. Локо София повежда с комфортна преднина. Йордан Господинов не успя да отрази шутът на Искрен Писаров, а и там дебнеше на изгодна позиция Преслав Йорданов. Много бърза скоростна атака. Видяхте как тя тръгна от пренасенето на топката от единия фланг на другия чрез отличния пас на Дерека Самоа. Виждате тук към Искрен Писаров. Няма засада в тази ситуация. След това финт на Искрен Писаров, шут и тук Преслав Йорданов се намеси. Дали не останаха някакви съмнения за засада при шута на Искрен Писаров? Трябва да видим на забавено повторение, но може би тъчрефера е видял добре в тази ситуация. Вярно и Дерек Асамоа внася напрежение от другия фланг, но тъй или иначе много активни бекове на Локо София от началото на това полувреме. Може би затова, отново казвам, спомага и защитната сега. Хубав, абсолютно! Какъв хубав гол на капитанът на Локо София Кристиян Добрев с шут от около 30 метра. Първо нацели градата, топката се отби и след това се върна в гърба, доколкото видях, или в главата на Йордан Господинов. Мал шанс за вратарят на Калякра и така Кристиян Добрев прави резултата 3-0 в последната минута на това първо по време. Нека да видим още веднъж хубавия прекрасен изстрел. Ето виждате как топката се отби в градата и след това в краката на падащият, след като се разтегне и не можа да стигне. Всъщност той отклони топката и тя след това се удари в градата. Направи всичко възможно Йордан Господинов. След това обаче мал шанс за него. Топката се отби в неговия крак и влезе за трети път в мрежата му. Локо София, Калякра 3-0 след попадението на капитанът на домакините Кристиян Добрев. А пък тези успехи бяха и за самочувствие, тъй като спомняте си ужасяващия финал на миналогодишното първенство, когато за 0 време тимът на Локо София от кандидат за титлата не успя дори да се пребори за Евровизии. Сега топка за Димо Атанасов. Финтове на Димо Атанасов. Продължава той да владее и паща топката към Дерека Самоа. Все пак опасността не е минала и това е 4-0. 4-0. Точно Влади Романов бележи четвъртия гол. Дерека Самоа не можа да стигне до топката, която бе центрирана от Димо Атанасов. Все пак съобразителен се оказа в тази ситуация. Влезет като резерва Владислав Романов, който почти от аутлинията успя да прокара топката в мрежата на Йордан Господинов. Още веднъж ситуацията. Тук много хубава работа свърши Димо Атанасов. Дерека Самоа не можа да стигне до кълбото. След това обаче много труден за изпълнение изстрел, с който Влади Романов прави резултата 4-0. Виждате как заспа защитата и как гледа действията на двамата футболисти в червено-черни фанелки и двамата централни защитници. Футболиста с номер 5 Антон Димитров